поезия в кухнята, отиваме при едни големи автори, писатели. Да. Съвсем скоро излезе книга на писателя Радко Пенев. Той, между другото, е и капитан на кораб. Но, освен това, е и име в писателските среди, както са и Георги Бардаров, Захари Карабашлиев. Те бяха на премиерата на книгата на Радко Пенев. И ще видим сега, има ли конкуренция там сред големите имена, както има при вас. Абсолютно. В кулинария. 100% при тях ще има. Не съм сигурна. Дай да видим сега. Хайде. Коя струна ще дръпне от читателя този роман? Много силно се надявам да дръпне най-емоционалната струна този роман, защото в него вибрират хиляди струни, всяка с различна частота, понякога се и късат. Сюжетът на книгата е интересен, всичко се случва много динамично, само в рамките на няколко минути за цялата книга е описано. Докато главният герой седи на един пазар заедно с съпругата си и чака да си плати за резерватите, на съседната опашка разпознава човек, който е причинил непростимо деяние спрямо негов приятел в миналото, което той е забравил и отхвърлял. След това осъзнаването започва да се стоварва фрагмент по фрагмент върху него. Той осъзнава, че тази вина, която той носи спрямо приятеля си, всъщност е провалила в голям степен неговия живот. А историята има ли връзка с действителността? Или е по-скоро обобщение? Тя е генерално обобщение, наистина, но аз не мога да избягам от себе си. Аз в голямата си част съм описал мои собствени детски спомени. Какво изпечели Радко, че издавате вече трета негова книга? Той има само един начин да спечелиш един издател. Това е таланта, с който работиш, и усърдието, и труда, който влагаш. Това, че книгата му сега се различава коренно от първите две, според вас, риск ли е, както за него, така и за издателството, може би? Всяка книга е риск, и в момента, в който престане да е риск, вече за мен е безинтересна. Но когато имаме отличен автор с отличен стил, този риск е желан. Когато обаче авторът е нов, тогава как се определя риска, или там рисковете са отвсякъде? Там рисковете са отвсякъде, и то това му е красотата на цялата тази история. Как ще разбереш дали нещо е добро или не? Аз първо разбирам по себе си. На първата, втората, на третата страница вече имам определено отношение към това, което чета. Има нещо, има магия, която не всеки може да усети, но аз поне усещам, ако греша. Успяват ли да се конкурират нашите автори с чуждите? Дават ли им шанс нашите хора? Отдават им. И то решително. Автори като Георги Господинов, Милен Русков, Георги Бардаров. Това са с много-много хиляди тиражи. Аз съм капитан втори ранг от военноморските сили. В момента изпълнявам длъжността началник на отделение подготовка и използване на силите. Да си военнослужещ означава преди всичко да си човек, който успява да вникне в характера на хората. Смятам, че това всъщност ми помага много добре да разпознавам мотивите, които движат един човек да направи нещо. Ние, военните, ние комуникираме, ние само заповядваме. Извикали сте си подкрепление? Ние сме много добри приятели. Да. Кога се познавате и възможно ли е приятелство между двама писатели? Приятелството е абсолютно невъзможно. Ние се познаваме от няколко години. Така по интересен начин се запознахме. Той Радко ни беше подал покана във Фейсбук. Станахме приятели. И един ден излизам от университета. Имах някакъв много тежък ден. Ядосан, сърдит. И излизам от подлези. Чувам някакъв глас. Каза: Георги, добре, ще се виждам Радко. Спряме и каза: може да се видим, да седнем за малко. Аз бързам, имам много важна среща. Май 5 минути ще седна. След 3 часа бяхме в едно друго кафене. Пиехме уиски и знаех, че ще бъдем приятели за цял живот. Чувства като съревнование, като завист, може би до някаква степен не съществува ли? И дума не може да става за завист. Освен това, ние с Жоро много често комуникираме по литературни теми. И това в огромна степен обогатява мен, предполагам, че и него по същия начин. Ние въртим идеи, обсъждаме ги, по някакъв начин си помагаме един на друг да станем по-добри. Нямам никакво място за завист. Ще кажеш за струни. Ако не знаех, че книгата е на Радко, с който сме приятели, пак бих прочел с огромен интерес. Това е книга, която наистина заслужава да се прочете, и не те остава за секунда. Много е силна.